Yo, oi. Добре, този малкият гангстер го прибрахме при майка му. Или при баща му, не знам. Тук са ми тези, дето ще ми помогнат. Здравей, бе. Съпаше. Дето ще ми помогнат, нали, за по-хубите оферти. Този епизод пак го снимам, не знам за кой път. Сигурно за 115 път. Поради проблем на кадрите, защото като ги снимах, бяха някакви лагави. Към умря Боби, трябва сигурно да му направим гроб. Хубав, не само някакъв много гаден. Това е проекта ни, който правим с Stranger Danger, който в момента е на линия. Оп, този звук е от мене, спокойно. Който правим с Stranger Danger и Evo Place. Това е статуята на свободата или нещо такова, не съм сигурен. Трябва да питаме Stranger Danger след малко. Общо взето, да, този епизод ми... Да, знам, снимам го за сигурно 5-6 път, без да се лъжиме. Опитах се на спауна да си сменя магазина, нали, мястото му. Магазина ми за книги е махнат, премахнат. Ако ми гледате предишните клипове, ще знаете за кой става въпрос, кой е магазин. Като цяло искам да направя нов дизайн на ново място. Обаче, сега вече, след толкова много провелени планове на клип, се чуя дали да не го направя просто по-мъничък на същото място, на което си беше. Сега ще идем да видим Stranger Danger какво прави. Бао! Ей! Какво правиш, бе? Е, си, бе. Верно ли, бе? Тя е самаха. Отваря си вратата, поне че мирише, бе, брат. Е, тя за това е толкова дебела. Добре. Какво става с тебе сега? Кажи ги върши. Жива с тебе, кажи ти. Метрото бачка ли е? Еми не баш. Ти какво тук, копър? Опа, забравих за него. Трябва си исках. На здраве. Мерси. Мале, колко ракет имаш? Абе, имаш ли някакви такива бокчета готини за мене, ти знаеш какви? Ще съм, е, тук отваряй си лич. Къде бях? Emerald 6. Thank you very much. Знаеш, че ти ги върна, нали? Искам в двойна размер. О, не, не, не. Чакай да си ги остава. Не, не знаех, че такава е сделката. Вземи си ги, бе. Сигурен ли си? Еми да, за какво ги паза? Добре, взимам. Още ги върна. Да бе, добре. На спауна като цяло мисля да правя нов магазин за книги, защото он е много гаден. Някакси много стар ми стои и нема кефи. И после като го направя, може да се видим пак ако... Ако ще ги върна тея. Да. Еми направо тръгвам, брат, ай. Ей, то останало нощ, бе. Добре, сега ще идем към градът, aka спауна. Там, нали, да започнем нашия билд, който не знам дали ще е много сложен, но мисля, че няма да е много сложен. Може да направим няколко билда също още, след постройката, нали, след магазина. Ма трябва да го зареда, така че ще видим как ще се процедира в този епизод. В момента се строи магазина, както виждате, някакъв много елементарен магазин за книги, още не е готов естествено, както се строи. La Rancho left the game. Станахме само ние, нашият отбор, така да го наречеме, казвам се Dragons, все пак. Да, отново време сме драгони, дракони
Тука някъде имаше... Имаше нещо свързано с нас. Къде отиде? Ето го. Purple Banner. Трябва да го пременувам, може би, на нещо друго. Така. Сега, има неща, които тук не съм ги правил. Защото... Колко е ти? В момента. Тук да видя това как ще изглежда. Сложиме. Не, това сигурност не ми харесва така. Добре. Имам идея за блок. Ноутблок, ако не се лъжа се казваше. Я да видим. Ноутблок. И редстоун, който редстоун в момента нямам. Добре. Ще оставим редстоуна за по-нататъка. Ще сложим един лантерн. Тук ще запълниме с сторидж. Така, ще остават тези блокове тук, понеже нямам тряд. За момента. Това да пробвам. А не, всъщност ще ми трябват до Deep Slate. Което Deep Slate сега ще свърши и може би няма да имам достатъчно. Това ще видим. Добре, стигна ми точно. Това означава, че няма да ходя за Deep Slate. Изглежда много някакво странно в момента, защото няма никакви детайлчета. Но сега ще направя една магия и всичко ще се оправи. Добре, мисля, че свършихме нещата. Остана само да заредим магазина и като цяло виждате сега първа страница от дневника ми, който започнах наскоро. На тази дата, която пише днес. И може да си го прочетете, ако искате, може да си паузирате. Аз няма да ви го чета като цяло. И това е като цяло. Дневника ми за момента. Понеже, пак казвам, епизода го снимам за не знам кой път. Ето тук, даже си пише, нали, какво стана координатите на магазина ми за Withers Coast. Той всъщност е общ между мене, самката, т.е. Stranger Danger и EU Place. И той се намира ето тук. Значи магазинът е готов, нали? Обаче пътят все още не е, защото всеки път аз трябва да го правя, естествено, и това с всичките пъти ще трябва да го правя аз винаги, естествено. Да, това са главите, които всъщност никой не купува в момента, защото всички си накупиха в началото, изкупиха всичко и аз реших да направя Double Chest, който е фул. Тук пък имам 20, т.е. 7 за 7 уидъра зареждане. Всеки от нас от тримата, които държим магазина, имаме по един стак глави. Фермата ни е автоматично. Автоматично. Искай така напълно автоматична, както и да е. Бърках се малко, няма проблеми. Да, магазина отдалече не е перфекшен. Но не е и много зле. Сега иска още някакви детайли тук от сорта на някакви цъксики. Гърба му още не е направен, понеже няма много блокове да сложа, но общото ще е от ноутбокове гърба. Чудя се дали това да остане така или да го направя от друг цвят. Но това ще го видим другия път. Опа, това го прави тука. Дайм го. Къде тяха тези блокове? Аха, добре. Остана да заредим магазина. Мога да ви покажа какво съм направил. Тук има вратичка за влизане. Цък. Тук имаме Wallstone, който ще... Нали... Просто за декорация, но и може да се ползва като цъкнем компас, да ни показва къде е мястото на магазина. И ще сложим примерно един компас, който да сочи, нали, магазина за книги, ето го. Е готов. Е нов общо взето. Така, сега тук ще напиша неща, коя книга колко или кои книги колко пари ще са. Но трябва да премахна тези честове от пътя, защото му се блъсне нещо, но то не че е много се движа тук. Друго нещо, което трябва да се свърши, не мога да се сета в момента. Наистина не мога да се сета в момента. С това, чакайте да напълним магазина и да го направим както трябва. И това е вече, значи, общо взето, в момента нямам цветове в мене, които да използвам.
Може и да имам, сега ще проверя всъщност. Не съм много сигурен. Но тази магазина вече, книгите ни са по 5 диаманта, по 6 диаманта и по 3 диаманта. Значи, общо взето, гледайте сега как се процедира. Идвате тук и искате да пазарувате. И ето, пише всяка книга, струва по 5 диаманта тук и тук. Тук Silk Touch струва 6 диаманта, това не е Silk Touch за момента. Ако не се лъжа, тук имаше някакви неща, да, добре. Так ще ги поставим сега някъде, добре, табелката. От табелата всички книги струват по 3 диаманта, т.е. тези тук, които всъщност нали са празни. Тези парелчета са празни, но общо взето е тия всички тук 5. Са по 3 диаманта. Тези тук са, това само е 6, тук това няма цена все още. И тук са по 5. Така, когато се наложи да зареждам, идвам и ще зареждам. Тук има нали празни места, ще ги зареда някой ден. Нека да стои така за момента, тук има някакъв крафтинг тейбъл. Ако някой има тук да си купува, да. Тук ще сложим между другото някой дето да продава като магазинер. Сега обаче не съм го измислил кой ще е. Може би аз, най-вероятно аз. Това ни е нали знака на отбора, много ясно. Почето го видяхте, всичко видяхте, добре. Ако искате да виждате още такива подобни видеа в сървърът MindNow SMP, можете да се абонирате. Ако искате да получавате известия, може да цъкнете и камбанката. Надявам се да ви е харесало. Ударете един коментар, какъвто и да е. До виждане!